Здравейте! Честито новолуние във Водолей. Бях ви обещала, че ще се включа на лайв, обаче така или иначе след това искам това видео да го има навсякъде в социалните мрежи и реших, че няма смисъл. По-скоро ще го направя, правя го като видео, пък вие ще си го гледате. А разбира се, въпросите може да задавате под видеото, така че ще можем да ги коментираме. И аз ще ви отговарям. Какво искам да ви кажа за новолунието във Водолей? За мен това е много съществено, знаково, вълшебно, могъщо новолуние. Днес за това нещо използвам картон. Взела съм си. И си лепя ето така листчета. Това нещо си го правя в тази вечер ще си го направя. Лепя си го, аз съм по старомодният начин, въпреки че може да си го направите по всякакъв начин. Може да си използвате дори, както на вас ви отговаря. Важното е да ви харесва това, което правите. Да го чувствате, да го почувствате. Но всяка една мечта, вдъхновение, стремеж, който истински почувствате със сърцето, нека да бъде на тази карта. Сложете я на видно място и когато я погледнете всеки ден, казвайте благодаря. Благодаря за. Изредете това, което има на картата на мечтите или вижън борда и всяка сутрин започвате деня си с благодарност. Всяка вечер преди да легнете, погледнете картата си и кажете едно благодаря за. Благодаря за всичко, което вътре фигурира. Едно по едно, може да го изредите. Изредете всяко едно вдъхновение и всяка една мечта с благодарност за това. Благодаря за. Тази енергия много ще ви помага. Другото, което е много важно, направете си репетиция, така наречената репетиция за сбъдване на желания. Репетицията може да бъде като всяка сутрин, когато благодарите, си затворите очите и вече си представите всяко нещо. Например, аз имам тук фигурира балансиране, здрави, стройни, най-полезни храни и йога упражнения. И аз в този момент казвам благодаря за баланса в живота ми, за това, че съм здрава, стройна, че се храня с полезни храни, за това, че правя йога упражнения, които ми помагат и аз съм здрава. И в този момент затварям очите и си представям себе си в перфектната форма. Представям си себе си как правя йога, как правя упражнения, или как медитирам, или как се разхождам. Представям се как се тичам по плажа, примерно, в формата, която аз искам да имам като тяло, но не само като тяло. Аз искам, при мен, това, което винаги съм мечтала за това нещо и е в моето вдъхновение, е ум, душа и тяло в баланс. Това е много голямо предизвикателство, но пък не е невъзможно. И е много хубаво нещо, също така, да си позволявате да има несъвършенства. Колкото и да работиш в живота си, има едни моменти, аз съм в такъв момент, случва се, в който обстоятелствата около теб те вкарват в стрес. Ти си работил, ти правиш много по въпроса, ти работиш със себе си, но стресът, в който се появява, няма как да го изметеш. Ти ме трябва да минеш през този период. И трябва да минеш по най-мъдрия начин през този период. Защото много хора, като кажа карта на мечтите, сбъдвайте, глупости. Не. Това състояние е много хубаво да целенасочено да си го постигаш. Целенасочено да се вкарваш такава енергия, да се вкарваш детската енергия, да мечтаеш, да благодариш, да се радваш, да визуализираш. Мозъкът много вярва на това, което ти му предлагаш, дори като представа, като фантазия. Защото много хора казват, това са фантазии. Сега не говорим за нереалистични неща. Отново казвам, че трябва да сме в баланса. Да балансираме това, което искаме и с това, което е възможно, реално. Но не дейте да си събранявате детето във вас да мечтае, детето във вас да се радва, детето във вас да се забавлява. Не си забранявайте това. Това е много ценно качество. И същевременно, когато в момента сте в обстоятелствата около вас или в момента сте в период, в който има стрес, има напрежение, има мъка, има гняв, има болка, не можем да я заметем под килимчето. Нормално е да си кажем, окей, аз съм човек, ще поплача, мога да бъда и слаба, мога да бъда слаб. Позволявам си да бъда слаба. Позволявам си да поплача, позволявам си да мина през това нещо. И това ми се е случило не случайно. Аз имам да науча нещо. Аз съм си поставила там горе, когато съм дошла тук в това материално тяло, аз съм си поставила някаква цел.
аз съм си поставила целта да преживея тази опитност, да мина през това, да науча, да видя какво. Всъщност всичко, което ни се случва, то не е наказание, то е някакъв урок. И ако ти минаваш през това мъдро и осъзнато и да си кажеш, окей, какво трябва да взема аз от това нещо? Защо се озовавам в тази ситуация? Защо в момента около мен се случват тези обстоятелства? Какво ми се казва? Какъв е урока? Аз това правя. Търся урока и се опитвам да направя най-доброто, на което съм способна в този един момент. Това е много важно, защото това ти дава спокойствие на теб и на твоята съвест. Когато ти се случва нещо негативно, направи най-доброто, на което си способен ти. Най-доброто, на което ти си способен. Ти не можеш да накараш всички около теб да бъдат такива, каквито ти искаш. Но можеш да направиш най-доброто, на което ти си способен. И също така ти можеш с твоята енергия да се пренасяш в различни реалности. Още не сме готови всички. Има хора вече, които може би го правят, но още не сме готови всички за това нещо. И аз вярвам, че рано или късно ще се случи, точно в сферата на Водолея, да можем да се пренасяме, мечтайки, пожелавайки си, така, пожелавайки си нещо, да можеш да се пренасяш, вярвайки в това нещо в конкретна реалност, защото ние живеем в паралелни реалности. Аз го вярвам това и когато ти си поръчаш с вяра и с любов и с огромна доза вълшебство, детско, нещата се нареждат. Пробвай. Ако не ми вярваш, просто опитвай. Аз съм му поръчвала много пъти. Разбира се, не можеш да влияеш на решенията на хората около теб, но можеш с твоята енергия ти да се озовеш в една реалност, в която хората около теб да са различни. И обстоятелствата около теб да са различни. И точно когато ти е най-трудно, защото в момента аз съм в състояние на много стрес. Имам даже едно възпаление, не знам дали го виждате тук на окото. То се появи не случайно при мен, при много стрес и когато има напрежение, тялото ми винаги реагира и ми казва по-полека, дай си време, поотпусни се, успокой се, търси, смени фокуса. И аз правя най-доброто в този един. Така че вярвайте, провокирайте се, позволете си, пуснете детето във вас, забавлявайте се и се радвайте на този живот. Каквото и да се случва, опитвайте в тази ситуация да не се повличате сред обстоятелствата, а вие самите да сменяте енергията, вие самите да сменяте фокуса и по някакъв начин вие да привличате хората, обстоятелствата и реалността около вас целенасочено. Случва се и аз се уча на това. Заедно сме в този филм, както се казва. А след малко гледайте видеото с послание.